Как е стойката? Ето е начата. Ще правим анбоксинг. Официална поръчка от Тему, означава, че правим анбоксинг. Ще тестваме дали камерите са пуснати да снимат. Вади, вади. Караме си поправиват. Я видим. Оп. Ето са. Четка за джант. Много мека. Това са го само на бордията им. Се занимаваме с efficiency. Да си знаете. Знаете, Jesus Christ. Това е за форта. Insert before fly. Форта е найс. Гледай, това няма да го издаваме, брат, това ще е тайна. Това сигурно се е видял. Добре. Не да се. Тунинг. Брат, това е уникално. Помни само как ти разно, брат. Той ти каже, че го е резало на ръце. Покажи на камерата. Да, ако се загледаш през ден. Това ме направа линия. Да знам, китайския принтер нещо е бил пиян. О, Only Ford слепенката. Only Ford, още 10 коня. това е да. Гледай, се бях забравил. Как се забравя? Only Ford, стотия отзаде, брат, директно. Директно няма да го питам. Това въжи, защото в Тему са пълни нещастници. Нещастници са, докато ни спонсорират. Поръчах си, имаш някаква отстъпка 56 лева. Ако плата сега, викам добре, веднага плащам за 56 лева отстъпката. И ми махна 4 неща от кошницата. И за да си поръчам другите неща, тези, които ми бяха махнати, трябваше да надвиша еди колко си пари и просто посоди това. Това е за колко, да? Ето ги лукавите. Така. Гадните. Се видят и на камерата. Ей ги най-гадните, тя не може да се види. Щупиме седни камера. Няма да ги пускате да минават. Ей, това смърди на китайски обувки обаче ще върши много добре работа. Там от четките? Да. Слагаме вътре. Още и... Добре. Да, хората ме заляха с оферти, аз нямаш как да пропускам. Хубавото е да има, не да няма. Ще правим супа. Оп! А не кажете, че чисти после четки за зъби. Да, сайт. Тя са... Тя батан снимките изглеждаха 16 пъти по-големи. Разбира се. Брат, те ядеш чисти на снимките. Знаеш колко бяха толкова къси на снимките и това беше толкова голямо и толкова широко. Това някакви кучешки работи, брат, по тези. Това са някакви лопички. Да, това явно за кучета. Няма значение, това е за зъби на кучета, ама ще върши работа. Ще си купим куче и ще върши работа. Фирма на куче. О, ето ги, 100 ръкавици за 4 лева, които се оказаха 20. Нека да ги евафорим, да ги си хубави. Трябва да се отнайки. Не подарим на тия. Цапат ръцете, смръсната им работа. Опа! Това е за мокрите кърпи стойката, не за мокрите кърпи или за... Защо е толкова огромно, бе? Защото на снимките гледаше малко. Защо е толкова огромно, брат? Има нещо където му да се за един размер. А тя е наобратно, брат. На снимката беше е така. Да, верно. Добре, да, има предвид, че... Абе, май си е така, я гледай какво става. Професионалните мърди. Е така, тук да не имате такива мизери, дето. Е такива мизери вътре, мизери. Да, даже тук тия работи ги плащат. Ето тези неща, дето. Да, покажи да пари за стойки, намеря нещо такова е. Това е. Тук имаме още една къпка. Я го отлично да е колко голямо. Не изглежда много голямо. И... Не бе, това е онова. Стрипти пещата. Това е за джанта, е така го прекараш отвътре и чисти джантата отзаде. Или си го прекараш между краката. Вие си избирате. Как да го използват.
Его, бързо покуси пред прозореца на камера. Не е верно. Това ще го изглежда. Ще го изглежда, не е. Само нещо. За накрая. Най-баро още нещо. Това е тайна. Тайна. Казаха ми, че го няма. Значи ги няма. Ама се дочи. Почти. Чантичка. Изглежда тук, в момента изглежда не може да ги че се отваря добре. Не, как не се отваря? Така, штрак. Штрак на толкова има дъно да падне връчат. Тя гледа. Има дъно! Много е чантичка, джобчета. Най-жежи чантичка. Ту. Веслеко. Тузбак! Веслеко made in Italy, извинете. Да, няма да казваме къде е made in. Но има доста отделения, което е. Това за топе трябваше да взема още много. Даже отвътре има... Ого, те като се разпъне така всъщност. Ще се сетиш. Това се разпъва да стане въводеното, твърдоденото. Ето. Него е чантата. Чантата на чантите. Най-вече с кофа. С чай и с тайга. Много удобно с тази дръжка. Има и за рамо. Откъде тръгнах на къде стигнах? Не, супер. Не, екстра. Тя да вижте, дете да получава после като няма ползваш. Не става така тясно. Ще ме копче си. Не, това е май... Тогава им дадох най-добрата идея за дизайн. Да. Просто е, че... супер, бе. Вътре има някакви... Много добре. Много добре, ама мен най-много си ми харесват ръкавиците, и си взимай каквото искаш. Вземи си ръкавици. Ето, няма гледай какво става сега. Искаш ръкавици или на ти ръкавици? Дай по-широко. Ето ти ръкавици. Дай всичките глупости вътре, да ползваме чантата. Да, реално, ще ги наблюдаме сега. Да видим колко ще събере. Но се не тия тунинг работите. Тунинг работи. Бате, това не сега ни прави. Тя си ги вземе тия... Диагоналки, Какво ще кажете само? Детайлинг мърч. Зелена малко мога да Твърда много бега. Твърда вземи, че бега и много бега. Това всичко събра, бе, паси. Те да го бяха служили от тази чанта, няма в този плик. Ама не, те пулверизатори. Добре, това е. Сега да ви покажем OnlyFans стикера, където е много качествен. Так му го сложихме. Так му го сложихме, минаха го с пръза отгоре да го залепиме. Човеко реши да го избърше. Реши да го избърше да е чист. Не те бъдат преливащ ефект. Да. Много добре. Ето тук ще да седи, обаче... То стояше много готино за 2 секунди. Ти знаете как крас. И стикер изпадна. Стикер, OnlyFans. Това ще е брутално. Ще купим едно. Иначе, ето го това. Как седи. Сега доста полезно е това. Брат. Добър ден, приятели, ще правим анбоксинг на нашата поръчка от The Race Shop. Дето чакаме 2 месеца. Откъде? Race Shop, ама, щом няма споменаме имена. Нашата инвестиция, да го чакаме. Тия бални порта, не мога да държим на тях. Не може без билата енергия. Да, платим пари за парцали и ти дават... Браво, момчета, браво. Кочки ми. Най-кочки ми, дай, какво става? За кожа. Тунинг. Това общо взето парцали. Топ старче за кожичка. Ледър старче за кожичка. Това са уния за... Това си най-тиктокърската кръпа. Те големите. Става бати. Там може да се завиваш с него. Ще направя един тест. И така мъркуча да не застяга. Пожарна работа.